Аз ще задам малко такъв клиширан въпрос, обаче, понеже много често като се говоря с други собственици на бизнес и предприемачи и мениджъри, получавам различни интересни отговори. Та ще ми е интересно да чуя какво ти ще ми кажеш на този прост въпрос, но все пак. Кое е най-важното качество в един човек, с който потенциално ще работиш или работиш, което той да притежава? Оставам на страна технически умения, работа с програми и така нататък. Най-важното човешко качество, което търсиш, или сега както се казва, нали, меко умение? Аз търся морал. За мен това е много лесен въпрос. Морал, честност. Ако един човек няма... А този морал е много трудно се превъзпитава. Морални ценности. Ако този човек го усетиш, че не е искрен, крие, лъже. Той може да крие от притеснение. Как ще се приеме, ако го кажа това? Не говоря за този тип притеснение, някой да спести информация, защото се притеснява, че няма да е добре разбран или нещо. Говоря умишлено да спестяваш и направо да си лъжеш. Да не казваме лъжа, да казваш неистина. Айде, наобратно да го кажем. За мен е това. Морал, честност, откритост. Всичко друго, ако човека го има като така, нали, интелигентен е и има желание, може да го научи. Ако не е за 6 месеца, за 12 месеца ще го научи. Обаче на морал много трудно може да научи някого. Това и в Перфомалис съм го наблюдавал много пъти. Ние затова присъствахме на всички интервюта и много добре сме се селекторирали хората. И знаехме информация за тях, имахме контекст, чисто от какво семейство идват, какво се занимават. Ако ще дали някакви много лични неща са не споделяли. Това е което аз винаги съм гледал и първото впечатление. Ама най-най не е първото. Там имаше една-две секунди, 3 преди да почне да ти штрака мозъка. Да си въобразява някакви неща, да си ги наглася. Първите на 2 секунди. Аз примерно доста често понякога на интуиция го карам. Сега някой на интуицията може да те подведе. Не мога да кажа, че е 100 от 100. Всичко винаги е както ти е подсказала интуицията, но ако имаш едно усещане за че нещо не е както трябва, обикновено се оказва вярно. И в тази връзка, ако не имаш хора, наистина трябва да ги освобождаваш бързо, когато виждаш, че просто е грешен избор, той е бил грешен още самото начало, ти си имал някакво усещане, то се е развило след 3-4 месеца, че затвърдил се. Всеки един месец, който човека продължава да е част от екипа ти, това е агония. И за него и за тебе, защото той не е лош човек, но той не е за твоята среда, твоята общност, твоята компания. Това търся аз. Всичко друго ми е бонус. Наистина бонус. Супер. Благодаря за това. Много често в аз понеже слушах и гледах доста твои неща преди срещата, но често там говориш за менторството. Каква роля изигра менторството за успеха и на Перфомалис и на Варна Партньорс? От позицията на менти. Фундаментална, обаче, нали, отчитам си го като лична пак огромен пропуск. В Перфомалис имахме нужда, или поне аз имах нуждата. Ние в един момент, нали знаеш, я не знам кой го е казал, но няма как да имаш различни резултати, ако правиш и същи действия. В един момент, чисто в бизнес гледна точка, ние можехме да постигнем по-голям успех, ако просто бяхме готови да работим и с външни хора, специалисти, горят и чисто, ако щеш, как да управляваш по-добре екипа, процесите, как да вдигнем нивото си на знание от към как да оптимизираме сайтове по-добре. Много неща. Сега като се връщам назад, знам, че изпуснахме много. Ние бяхме много капсулирани. Някакси гледахме си там нещата, бутахме, доколкото можахме, развихме. Но менторството, примерно за да стартирам първата си компания по-сериозна, свързана с афилиейт маркетинга, това беше благодарение на един човек, който ми даде много ноу-хау, много знание, синтезирано, което той беше трупал може би 7, 8, 10 години. И той ми го даде, защото той е видял нещо в мен, аз съм бил готов, аз съм от хората, които като сетя едно нещо или ми дадат някакво знание, много бързам да го приложа. Може би на него това му допадна също, че бях такъв ангажиран, давай, кажи ми тук. И той го направи този човек за мен. Това беше, нали, такъв момент повратен в моята професионална кариера. Ако той не беше към онзи момент се появил,
нищо от това нямаше да е днес възможно. Категорично. Как се е щяло да се развие? Никаква идея. Нали? Може по друга посока щяло да тръгне. Никаква идея нямам. Но онзи човек беше повратният момент в моя персонален живот, който доведе до тая възможност ни, нали, на компанията да бъде придобита. Аз в момента да имам възможност да правя тези неща, които правя. Да съм това, което съм. И менторство в момента затова се опитвам, нали, да създам. Участвах 2 пъти в 2 сезона на Mentor the Young, която е една програма, която препоръчвам на хората, които ще слушат. Тя е между 18 и 25 годишна възраст, където ако си младеж, ти намират ментор. Също така ти имат нужда от ментори. Може да кандидатствате. В годината има 2 сезона. И програмата е 3-месечна, която имаш ангажмента да отделяш минимум 1 час на седмица на твоя младеж. Накратко, 3 месеца по 4 часа, ако е минимума, са ти 12 часа за цялата програма. Обикновено са доста повече. Особено ако добре ви напаснат, добър матч се получи. Е супер, аз съм отделял много време. Втория сезон вложих доста повече от себе си. Проблем е на мен, че тъй като имам доста натрупани знания, имам още много липси, разбира се. Аз също продължавам да уча в всякакви неща, които не знам. Но да кажем, че имам неща, които могат да помогна на някои, особено стартиращите. Мога да разкажа много неща и се опитвам да им ги разказвам. Обаче трябва някой да ги свърши. И във втория сезон, нали, там се случиха, нали, много време енергия вложих, обаче после всъщност не видях много голям резултат. Това малко ме демотивира. Учителя се появява тогава, когато ученикът е готов. При мен е по същия начин, когато съм готов, се появяват определени хора в живота ми, започват да ми дават. Вярвам много силно в това, че който търси, намира. Ако ти не търсиш, много трудно, нали, той Исак Нютон, да кажем, че е вярно, ако не е стоял под дървото, ябълката няма да му падне на главата. Нали, ти трябва да търсиш, ти трябва да си сред хора, трябва да ходиш на събития. Нали. Няма как стоейки вкъщи да ти се случат нещата. Примерно за човек, който казах, че е изграл много сериозна роля в това, че ми сподели много хала и ми спести много време, го намерих в този форум предприемач.com. За мен този форум ми е изграл, нали, но аз прекарах много време вътре. И съм писал постове, и съм общувал с някакви хора вътре, ми си писали съобщения, и с някои хора сме се виждали на живо после. Ако аз не съм бил в този форум проактивен, как да ги намеря тия хора? Тоест проактивността и менторството, от една страна трябва да имаш проактивност, от друга страна. Ментора е, нали, тия, които ще ни слушат, които може би стърсят ментори, ментора иска да има резултат от своята вложена енергия и време. Защото особено тези, които има наистина какво да се научи да се чуе, практици. Аз обичам да уча от практици. Дори може да не е най-успешният, може да не е най-добрия в областта, обаче да е практик. Изпрещам се от хора, които много философстват, обаче нищо не са направили. В момента има много такива, защото в момента подкаста като формат, всякакви други интервюта, слагаш една брошка и тук почваш да говориш, пускаш си на телефона, обръщаш камерата, може да раздаваш съвети колкото щеш. И бях на едно събитие, имаше един keynote speaker и той каза: знаете ли кое е най-хубавото на това да даваш акъл? И мълчим. Той каза, че можеш да го даваш без да го имаш. И аз бях мега, нали, такъв, всички се засмяха и си казах, това е уникално добро, дали, лавче, защото илюстрира много голяма част от нашата предприемаческа екосистема в момента. Има много кадърни хора, има много адекватни хора и има едни хора, които ходят, говорят, обаче когато ги говорят тия неща, звучат уникално. Дори аз самия съм слушал тия хора по разни участия и си казвам, тия хора говорят много яки неща. Слушаш ги, припознаваш ги, усещаш ги. Обаче като говориш на нещо, трябва да го правиш. Не мога да ти говоря сега, седна тук, да ти говоря за морал и там и честност и следващия момент всичките примерно хора от Перфумалис дойдат да кажат, това е Галин, той хути и говори тия работи в подкаста. Ама ти знаеш ли как еди си какво? Примерно, ни плащаха заплати, излъгаха ни за това, излъгаха ни за това. Разбираш ли? Мене това много ме натоварва и тъй като общувам с много хора в момента,
имам възможност да събирам информация, която няма да чуеш в социалните мрежи, няма да я видиш някъде някой да се говори за дефицитите и проблемите, които нали, имаме. Всички имаме проблеми. Ние всички сме, никой не е идеален, но когато говориш едни неща е добре да ги правиш. Мене това малко то не натъжа, аз продължавам така да се паля на тия теми, но смятам, че като ти дават трибуна и ти дават възможност да говориш някъде, трябва да говориш, по-рано с тебе си говорихме преди да почнем да снимаме. Има участия, на които отказвам да отида. Защото не се чувствам релевантен в аудиторията и не се чувствам достатъчно експертен в областта. Не искам да изглеждам посредствено, да изглеждам лек. Точно дума е да олекнеш, да отидеш и те те слушат и... Защото има едни хора, те много бързо те преценят. И си казват, той не мога да вържи две изречения. По темата поканен ли го, защото е много популярен. Не искам да съм от тия хора. Искам да съм там, където наистина мога да кажа нещо от опит. А не, защото чух, че, прочетох, че. И по-рано, нали, си сега го коментирахме. Отбивам поканата и я пращам към човек, който смятам, че наистина е подходящ. И че ми се случва поне 6, 7, 8, 10 пъти да го правя. И хората обаче, като им дадеш и правилния човек, те са още по-доволни. Защото ти си им помогна да се свършат работата. Другия човек пак той е доволен, защото е отишъл и той е споделил. И нали се върнем на менторството. Ментора е по-облагодетелстван от младежа, от ментито. Защото акта на това ти да даваш е много по-силен от това да получаваш. Самото усещане на това ти да си полезен на някой, на някого, по какъвто и да е начин, е много зареждащо. Правейки Варна Приньорс, аз такова удовлетворение не съм изпитал дори в Перформалис. Казвам съвсем отговорно. Много е различно. Много. И не го казвам от позицията на едва ли не ние, видиш ли, ако не е било Варна Приньорс, тези хора нямало да успеят по техния си начин. Не бе, те ще успеят по техния си начин. Просто ние правим възможно това да се случи в ускорен или в по-добър вариант, по-добра версия, с по-малко грешки. Това е което правим. И това мене много ме удовлетворява. Да знам, че след 5-10 години, защото аз съм сигурен, че някакъв момент след 5 години ще идват някакви хора там при мен и ще ми кажат, ти знаеш ли бе, преди 6 години там дойде на ваше събитие, един ваш гост, ходих, говорих с него, защото съм чувал вече някои такива истории. Те не са постигнали още на мащаб на бизнеса, но те ще се растат в годините. Стартирах нещо мое и тази година продавах компанията. Или тази година наехме 50 човека. Разбираш ли, това нещо аз знам, че то ще се случи. И сега кое е по-удовлетворящо? Да изкараш още 1 милион евро или да знаеш, че си бил част от това, че 10 човека са създали компании, които ще генерират 100 милиона евро. За мен няма какво да ги притегляме, то е ясно кое е. Само, че човешката ненаситност, защото то си е вътре в нас, нали? То е дали с храна, дали с вещи, дали с пари. Тя е една игра на числа. Нали? И обикновено като си в тия среди, където общуваш с други хора, които правят бизнес, много често залиташ. Колко човека имате? 100 човека. 100 човека. То си купил много скъпо, нали, много скъп автомобил. То просто се увличаш в една игра да си докажем кой може по-добре да се справи от другия. Доста безмислена. Защото като замислиш, Никола Томов, когато ми гостува миналото лято, нали, той това каза, той е като един хладилник пълен с храна. Колко храна можеш да изядеш? И ти казват, примерно, ти в следващите 5 дни трябва да изядеш тази храна. Ти не можеш да изядеш. Ти имаш едно количество храна, той е с парите по същия начин. Имаш много количество храна или пари, които ти трябват, и другото е много допълнителен бонус. Много хора не отчитат това, че имайки ресурс финансов, ти трябва да се грижиш добре за него, което се налага да учиш други умения. Трябва да можеш да го използваш този капитал, дали ще го множиш, дали ще го съхраняваш, нали? Това не е тук така лека задача. Нали? Те са дошли при тебе, ти българската старата приказка, пари при пари отивали. Ами те отиват, защото тия, които имат пари, явно са намерили начин така, че да привличат още.
пак тието не могат да задържат от заплатата си 10%, те няма как да дойдат при тях пари. Защото това е начин на мислене. Така че менторството за мен е не само, че задължително, но хубаво е, нали, сега в момента ни подлагаме на тези младежи на по 20 на години, 20 на 22, 23, 24, те да черпят от нас. Аз искам да им покажем този пример на даване, за да могат да кажем, примерно след 3-4 години, когато те създадат техните компании, те да искат да навършат обратно. И да искат да са част от такива общности, и да искат да бъдат ментори. Ментор Денк и T-Innovator и Able Mentor съществуват като формати, които не ги е чувал, нека да напише в Google. T-Innovator е за ученици, 10-11 клас. Able Mentor също. Ментор Денк е от 18 до 25. Ако си човек, който има какво да сподели на тези хора, проверете, вижте, не е винаги задължително да помагате на когото и да било с пари. Времето също е валута в пари. Понякога много по-ценна. По-ценна е. Но това е моят призив към тези, които ще ни гледат. В България има изключително много смислени неща. Не се говори за тях. Много жалко. Защото по телевизията имаме нужда, между другото, скоро пак се го говорих това нещо, имаме нужда от предприемачески формат, който да се говори само за тези успешни смислени неща, които стават в България. В момента в по-нова телевизия върви едно успеха на Forbes по-нова, където канят предприемачи от нашата екосистема предприемаческата, където те споделят за техните бизнеси, там 15-20 минути се говорят за какво са направили до момента и така нататък. Но това е само началото. Аз сигурно се надявам да има цели формати, а не да гледаме само Ергена и такива формати. Те са хубави, обаче това е хляб и зрелища. Изкушавам се, наистина се изкушавам да ти задам въпроса, по-скоро да разберат ти как мислиш. Защо те много често остави в телевизията, дори в YouTube, дори в социалните медии. Това съдържание просто си го казвал и много често съм те чувал да го казваш и на сцената на Отварна прогноза. Това съдържание остава с малко гледания, не е толкова привлекателно, не е толкова... Защо според тебе? И нали, сега това Forbes може би не всеки го е чувал. Успеха, аз това го казвам. Успеха на Forbes по нова. Или някой ще каже, какви сте, дай да гледам другите формати, нали, които казах. Защо така се получават? Първо, по-малото поколение телевизия няма да гледа. Те не искат да гледат телевизия. Те си селектират. Сега тук отивам в YouTube, отивам в Netflix, отивам така. Аз самия телевизия не гледам от години. Признавам си, просто в момента си аз гледам каквото ми е интересно или се общувам с хора, с които ми е интересно. И почти не ми остава време да гледам телевизия. Нека си запълваш или четеш, или пут на тебе ти е кеф. Мога да спортуваш. Нямам потребността, вече отвикнах. Защото масата, по-голямата част от хората, са... Промените никога не се идват от масата. Те идват от по-малък брой хора, които са повярвали, че това може да бъде първо осъществено. Първо, за едно нещо се реализира, то трябва да може да се го... да се случи първо в твоята глава. Звучи малко абстрактно, ама ако ти повярваш, че може да стане, трябва първо ти да го вярваш. До степен понякога наистина хората ти казват, ти си луд. Това няма как да стане. Пример в момента за предприемач от България, който прави нещо глобално, е Райчо Райчев, Ендуросат. Те наистина правят една много голяма революция в това как функционира космоса. Ако някой не е чувал за Ендуросат, нека да напред. Райчо има достатъчно участие, е много интересен бизнес. Но Райчо също са го смятали за чисто луд. Ходил, търсил финансиране и прочее, в началото са го рязали много. Но те правят маркетплейс, който реално ти драстично ти намалят цената на това, ти да си качиш сателит в космоса. И също тяхната идея е да може лесно, удобно, на много по-ниска цена да изстреляш сателит, да сваляш данни и реално после тия данни вече каквото искаш това прави. Може да правиш услуга, може да продаваш тия данни, каквото искаш това прави. Но примерно не преди да ти струва $500 милиона изстрелям сателит, сега мога да го направя за 3 милиона. И нали, някой друга се грижи за всичката цялата бумащина, защото да изстрелваш в космоса не е като да запалиш, когато отидеш от Варна до София. Нали. Разликата е огромна.
Зависи, да. През Марс или Луната да минеш по магистрала Тракия. Или там горе през Хемус. Но ето ти пример за човек, който просто толкова много се е вярвал в това, което ще се случи. Нали, Райчо прави уникални неща не за България, за цяла индустрия, като космоса. Обаче много хора няма да чуят за Райчо, защото Райчо сега доста повече нали, има популярност, но просто се говори в новини се говори за убийства, за отвличания, за Оливуд станало с 20 стотинки по-скъпо, защото хората са там са ги докарали, че те голяма част от тях те просто функционират. Просто функционират. Работа вкъщи, заплатата е ниска. Сега някой ще каже, те са виновни, че да бе, съгласен съм. Обаче тази въртлишка, за да излезеш, на тебе ти трябва, знаеш ли какво? Среда. И пак се връщаме на Варна Пенюърс, защото ти, ако нямаш покрай себе си няколко човека, които са малко на една, две, три крачки преди тебе, то няма кой да изтегли. Много малко хора имат силата да се изтеглят сами. Да кажат, спирам вече да пия бира всяка вечер или ръки и салати, почвам да спортувам. И да пушат цигари и да правя нали, куп други нередни неща, свързани с здравето си. Или пък отутре решавам, почвам да бъда много по-внимателен с моите лични финанси и искам да се ограмотя следващите 2 години от човек, който не му стига заплатата, да почвам да спестявам, защото искам след 20 години да имам нещо да ми е останало. Тоест, това нещо става с много голяма самодисциплина. Ако нямаш така самодисциплина, има такива хора, които наумяват си нещо и край някакво стане. Намират онлайн ресурси, курсове, действат. Това са много малко част от хората. По-голяма част от хората им е нужна среда. Дори на мен аз имам хора, с които просто ми е приятно и те ме теглят в някаква посока. Важното е тази среда да е правилната, защото ти мълчиш среда, която да те тегли надолу. Така че това е проблема. Голяма част от нашата, нали, то не е само България, то е населението като цяло, са консуматори. Аз имам амбиция и желание не само да консумирам, ами да създавам. И сега като вече почвам да говорим за създаване, процента на хората, които пък искат да създават, става още по-малък. Но то винаги е било така. Аз в момента общувам с доста хора в технологичния сектор, така да го кажа, които също последните години продаваха компании, забогатяха и така нататък. Повсеместно е това нещо. Дори хората, които са с доста сериозен капитал, финансов, не всички от тях искат да се занимават, да помагат или да дарят някъде. Тях им е добре. Те казват, виж, аз съм се потрудил за този успех, не съм длъжен да правя нищо. Те се прави за тях. Но аз смятам, че на човек му се случват някакви неща в живота, благодарение на много сигурност положени усилия от страна на самия човек, но цялата тази заобикаляща среда и всеки на някаква крачка ти е подавал ръка по някакъв начин и ти да кажеш после, че нали, той дори за Арнолд Шварценегър, тъй като е за теб нали, в момента, нали, той казва, I'm not a self-made man. Нали, аз не съм се самоизградил. Аз съм положил усилия, но много хора са им подавали ръка. Много хора. Нали, сега нали, настръхна като казвам, защото ако някой като Арнолд Шварценегър може да го каже, нали, ние нямаме, нали, ако някой не е чел биографията на Шварценегър, е много интересна, особено първата половина. Зов за завръщане. А първата половина на книгата точно разказва как отива в Щатите, нали, там бодибилдинга и после как започва да прави бизнес и други неща. Нали, накрая става губернатор на Калифорния, човек, който е от следвоенна Австрия, където не може да говори дори английски, има говорни дефекти, нали, пък за киното да не говорим. Но той ако може да го каже, нали, някой, който тук в България една шепичка си не се въобразява, че правим чудеса, нали, нека да не се вземе много на сериозно. Малко смирение, може би. Не малко, ми много, нали. Аз не сме това ме питаха, нали. И сега какво, нали? Окей, след като си продаваш компанията и нали, едва ли не много ти широко около врата. Аз не го разглеждам така. Аз смятам, че ти всеки един момент трябва така да се отнасяш с хората около теб, че ако утре нямаш нищо, тия хора да гледат по същия начин на тебе. Тия хора са най-ценните. И не го правиш, защото видиш ли от страх, че то така ще се случи, ами защото искам тия хора да ме уважават и дори когато нямаш този финансов успех или нямаш там нещо, което те... Защото ние в момента всеки си гради образ за обществото. Аз съм еди си кой.
ти си еди си кой. Нали? Ами ако ги махнем тези неща, тия дали биха се отнасяли така с нас? Тук пак се връщаме на морала и на фундаменталните твоите човешки отношения. В момента има общувам с много хора, които има много арогантни хора, много нахални хора. Много е трудно. Всеки нещо те дърпа. Ела тук това, ела онова, ма ти така, ма сърдете се, ма ти що? Защото не питаш по правилния начин. Мотивацията ти не е правилна. И затова не съм ти казал да. По-скоро съм ти казал нещо, виждам, че искаш нещо, нито си готов, сега искаш да ми загубиш времето. И по-рано ти казах, нали, в разговора, аз в момента много лесно ги филтрирам. Казвам му, да, имаш идея, искаш да ти отделя време. Добре, напиши ми един имейл. 80% на слушателите нищо не получавам. Ако ти не искаш да ми напишеш имейл, да намериш време да ми напишеш имейл, значи това за тебе не е толкова важно. За мен що да е толкова важно, аз да ти помагам. Така че хората много говорят, малко действат. Но това е причината, поради която хората гледат съдържанието за забавление, а не смисленото. Ние затова много често имаме по 1000 гледания, 500 гледания, 2000 гледания, защото нашата аудитория е чисто процентно изражение от нашата българска аудитория. Сега, ако канех чалга певици или канех на деня на тези, които има скандал, ще имаме половин милион гледания. И какво ще ни донесе това? Аз искам общност от хора да привличаме такива като нас. Тебе те интересува как да станеш по-добра версия утре на себе си. Тебе те интересува Галена, Анелия и не знам си коя нали, няма лошо, но това не е толкова важно. Тебе е важно друг тип информация. Да. Надявам се, че хората разбират и ще могат все по-добре да оценят тези неща. Вървим, може би, към края, но кой твой, понеже си говорихме за навици, говорихме дори за здравословни и не толкова здравословни навици, финансови навици, какви ли не навици. Кой е твой навик, който до момента ти е помагал най-много в пътя ти до тук? Действам. Аз съм казал на други места, аз не съм най-умния. Аз много често общувам с по-умни хора от мене. Много ще кажа, то пък наистина има много по-умни. Като казвам умни, обаче трябва да се вземем в един определен контекст. Ти ще си говориш с някой, ти говориш, този човек е той като ходиш на енциклопедия. Обаче проблема на тия хора е, че много често са свръхумни и нищо не правят. Тоест имаш едно знание за знаене, не знание за знаене и знаене за правене. Аз предпочитам да взимам на порция информация, на порции така да ми идва, когато мога да я взема, да я смеля и да я използвам. Действам. Това е при мен. Дали в голяма част от случаите знам какво правя? Не знам. В голяма част от случаите много се страхувам. От провала. Страхувам се обаче, колкото повече пъти правиш провал или колкото повече поемаш риск, толкова повече започваш да свикваш с него. Тоест, той е нали, там като мускула. Ти го тренираш, той расте, става по-здрав, нали, там форма се. Същото е с поемането на рискове. Аз изначално има в пъти, които знам, че това може би много ще се обърка. Има пъти, които пък знам, че ще се обърка и нищо не се обърква. И става добре. Има и пъти, когато си кажеш, тук е някакво се обърка, човек. Това е. И точно когато си не си смирен да подходиш арогантно, тогава най-милен ти шамари. Аз през цялото време така да гледам да стоя там някъде по средата, арогантно гледам да не подхождам, защото това е като да казваш, никога няма иде с какво да направя. Тая дума никога не я казвам, защото съм забелязал, че съдбата така ти слага подлагате на изпити, където ти показва ти нали казва никога. Айде сега вземи решение, което да е наобратно на това, което си казал. Затова малко по-така го карам. Опитвам се много да не се останеш смирен доколкото е възможно. Не си го замайваш, само преди 2 събития на Варна Пренюърс, пристигат едни хора. Една дама искаше да надписвам една книга, която съм ми подарил от томбулата и аз казвам, няма как да ще надписвам книга, която тази книга не съм я написал аз първо. Второ, чакай сега, нали, кой съм аз да ти написвам книга? Нали? Да,
аз в момента му съм стъпил на, там на 8 стъпало или 9 стъпало, на някой на първото стъпало да му изглеждам като нали, ти си много напред. Но това е вече ще славя, разбираш ли? То става като някой почва ти помпи егото излишно. После там минаха някакви други хора покрай мене, много яко, не знам си какво, нали, пак имаше някакви суперлативи. Аз се усмихвам такъв и казвам, нали, благодаря, нали, ама знам какво ми казват, ама това е излишно. Аз постоянно се опитвам да съм заземен. Не искам да... Въздухарски работи не искам. Да си повярвам толкова много, че после отгоре така да слеза на толкова стремглаво, че много ще боли. И не виждам смисъл в това нещо. Така че това е, което се опитвам да правя. Ти питаш за навик, това ми е основният навик. Да действам. Но това съм аз. И това е свързано с нетърпеливостта. Че ако едно нещо мога да го свърша, сега си ми казал, трябва да си какво, аз ако мога сега, не винаги е много добре, нали, хубаво е да има някакъв лек баланс, да не скача човек веднага. Но ако мога нещо да го свърша сега, отивам го свършвам. Което мене ми даде една възможност да много бързо да се движа. Много голямо темпо. Аз по-скоро имам другия проблем, че аз трябва леко да забавям темпото, защото хората покрай мен те не ми насмогват. Като казвам не ми насмогват, малко усещат как дайте да направим това, дайте онова, какво стана с онова. Хората малко почват, не е задължително ще са като мене. Те почват малко да дават леко назад. Така че аз също трябва да се адаптирам спрямо ситуацията и спрямо хората. Нали, не казвам, че аз съм прав, просто това е моето темпо. Даже последния път, когато Ивет, нали, тя реално беше първият човек, който на заплата в Варна Приньорс. И казах, искам да съм сигурен, че, защото ние ще работим много едно на едно много често, през голяма част от времето ще комуникираш изцяло с мене, да си наясно, че това е темпото. Имаше моменти, където виждах, че трябва аз да дръпна спирачката, защото то става прекалено. Други навици, самокритичност, което е то не че е навик, ама да си самокритичен към себе си, което е свързано с смирението и да не се самозабравяш. И това да можеш да носиш отговорност. И за позитивите, и за негативите. Това, ако мога го превърнем, ако можем това да го превърнем като навик в тук поне хората, които ще ни слушат и ще ни гледат, мисля, че ще има много голям импакт. Отговорността. Много е лесно да се отказваш от отговорност напоследък, като че ли. Не знам. Добре, на мен много ми хареса, че използваш действие, страх, т.е. че знаеш, че трябва да правиш нещо. Не знаеш как да, може би не знаеш как ще е крайният резултат или как ще стигнеш до този крайен резултат, но го правиш. И ми напомни просто за това, че смелостта не е липса на страх, а смелостта е да действаш въпреки страха. И мога да кажа, че твой навик за действие може би се е превърнал в навик да развиваш тази смелост, да направиш крачката, без значение дали ще сгрешиш, как и какво ще се случи. Трябва да пак дозирано. Дали не се правят безразсъдни истории. Да говоря в някакъв много така добре да имаш достатъчно контекст и да не правиш сега, ако зависят от тези 50 човека имаш, нали, да плащаш заплати, да не правиш да не вземаш такива импулсивни решения, които от утре, нали, може да се наложи да освободиш 40 човека. Не е окей. Но говоря за доста по-лимитиран поемане на риск, където имаш информация, наясно си какво може би ще се обърка. Никога няма да имаш цялата информация. Никога пространствено ти не можеш да допуснеш колко много неща могат да се объркат. Много често съм чували, това нямаш как, значи ти представяш ли си или с какво се тръгваш с колата на не къде и то става нещо, което ти няма дори как да го допуснеш. Това звучи абсурдно. Обаче то се случва. Също е в бизнеса. Обаче ако имаш хора, с които да работиш, които да ти дадат тия гледни точки, които да ти дадат информация, я сложиш на масата, както се казва, или на дъската, взимаш някакво решение, което е доста адекватно, премерено.
Аз не съм фен на тия има такива предприемачи, деца са мега добри в това. Идва това и той го взема това решение. Те се провалят много повече пъти, обаче пък, защото правят много грешки, имат и много успехи. Но те пак вземат много решения. Не е моето. Аз пък чак толкова не мога. Не съм в тази крайност. Отговорността е... Това си е повсеместно, нали, ни като човешки вид. На Варна, например, също е Тони. Ако хората обичат да бъдат водени, някой да им каже: сега ние ще направим еди с какво. То е много абсурдно, обаче подсъзнателно всеки от нас иска някой да му каже какво да прави. Защото е по-лесно. Кажи ми... да знам, кажи ми какво да ям, кажи ми кога да си лягам. Коя акция да си купя? Да, какъв бизнес да стартирам? В коя сфера? Което не е лошо, обаче действието пак идва от тебе. И ти ще се носиш последствията от твоето действие. Повечето хора изпускат този момент с... той така ми каза и аз го направих, то гледай сега тук се обърка нещо. Нали, ти затова там финансовите хора, които занимават с такива консултации, казват, нали, виж, това не е съвет. Аз казвам, нали, моето мнение по темата. Ти решаваш, ще си купуваш ли акции, няма ли си купуваш акции, ти решавай какво ще правиш. По същия начин адвокатите и служителите. Те не носят солидарен риск с себе. Те ти дават информиран избор. С психотерапията е по същия начин. Психотерапевта не ти дава решения. Да кажеш, ма той психотерапевтът те ми каза да направя. Това са глупости. Той не ти е казал откъде да направиш. Ако ти е казал, значи ти не си хора на психотерапия, с хора при някой, който има желание да казва на хората какво да правят. Което е различно. Но професионалистите в тези сфери, която и да вземеш, те ще ти кажат. Психотерапевт ще ти каже: виж сега, аз не мога да ти кажа какво да направиш. Мога да ти кажа на база на това, което ми разказваш, какво би станало, ако избереш този път. Избереш този или този. Я виж да проиграем този път, ако го избереш, той ти помогне да осмислиш процеса. При счетоводителите ти кажат: гледай сега, тук мога да икономисаме и данъци, обаче да знаеш, че ти си прецени, може да дойде след 2 години. Адвокатите могат да ти кажат, защото както беше и при нас, само че аз съм наясно с това нещо. На края на деня ти ще удариш подписа и не мога да кажеш: ами те Кин Стелър така ни казаха. На Кин Стелър работа е да ти приведе на човешки език какво пише в тази клауза и ти, ако си окей, да поемеш този риск. Не си окей, дайте да договаряме с другата страна как да го променим да е реципрочно или да намалим тежестта на това нещо. Хората много често това не го знаят. И почват: тя ми каза. Няма такъв вариант, който, нали, той и при лекарите е така, но само там е по-специфично. Нали, сега ти отиваш при лекаря, очакваш, че той има... И лекарите сами по себе си и те нямат цялата информация на света. И ако при 98 пациента това е сработило, ти може си 99, при които това да не работи. Или там да си един от двамата, дете не работи. И много често ми той не става. При медицината специално е още по-трудно. Там имаш цялото тяло в съвкупност от 300 000 неща, които ти холистично трябва да гледаш, пак това много често се гледа само на парче и много е трудно. Това, нали, при лекарите е изключително трудно. Докато при бизнес процесите, там да кажем, че имаш някакви метрики, трябва да погледнеш 2-3-4 метрики, имаш числа, с които може би трябва да работиш и, нали, нещата са доста по-аналитично. Това искам да кажа, с отговорността. Другото ми любимо в отговорността е, защото, нали, те така ми казаха от една страна, и много често чуваме менеджерите и собствениците: аз им казах. Тоест, нали, аз казах на моите хора да направят това. Ето бе, аз им казах. Ето аз изпратих имейла. Ето аз направих това. И живеем с илюзията, че до там, нали, теглим линията на нашата отговорност, че до там. А пак тя оттам започва. След като, понеже ти го каза, като твой начин, който го виждаш, не да абдикираш от задача, а да делегираш по правилния начин, защото според мен, нали, ти това се опитваш да направиш, тя линията започва там, от момента, в който го кажеш как да преведеш хората до края. Добре, ще задам един нали, въпрос, с който да приключим, но какъв съвет би дал на колко си сега? Извинявай, тук в ефир ще питам. Аз на колко съм? Години си?
Тази година ще направя 35, сега съм 34. На 20 годишния Галин, какъв съвет би му дал? Или съвети? Основният съвет, който бих се дал сега, нали, ако можех там назад да се върна е, аз и сега имам нужда някой да ми го напомня, да забавям темпото. Много се бързам. Това ми е основно нещо, което много усеща с годините, започваш така, житейски малко почваш да, поне аз усещам при себе си, че позабавям, опитвам се да не бързам, опитвам се да не вземам импулсивни решения. Започнах да забелязвам, че не винаги ми е на всяка цена да съм прав. Виждам, че съм прав, виждам, че човека отсреща злоупотребява по някакъв начин. Особено онлайн, ми се случва няколко пъти тук последно време. Искам и сега и да му кажа това нещо, че го виждам, просто постигна нищо. Казвам, окей, добре, така е. И просто затварям разговора. Нали, не го продължавам. Преди щях да пиша, да паля, давай сега да доказваме кой е крив прав. Какво значение има? Излишен разход на енергия. Тоест, ако мога да се върна на 20 годишния си, аз със сигурност малко по... да не бързам толкова много. Бях много импулсивен преди. В момента съм значително по-добре. Бях много по-зле. Импулсивен гледна точка на това, че много бързо, както му казвам, български да запалиш моторетката и вече си готов да спориш. И то за някакви неща няма голям смисъл. Иначе за останалите всички неща, които са се случили там и така, и провалите, и успехите, то клиширано. Не мисля, че бих искал да променям, защото всяко едно нещо ти доизгражда, променя. Трябва болка. Без болка не става. Болката е задължителна. Това трябва да имаш много високо ниво на съзнание, да си го, не знам, да го развиваш самоосъзнато, без болка ти да търсиш развитието. Само се замисли, нали, голяма част от нещата, които правим са заради болката, защото просто или сам си имаме някаква наша мотивация. Има един много популярен, той е унгарец, Габор Мате. Бях гледал едно рилче него някъде в социалните мрежи, че предприемачеството е отговор на травматичен, нали, някакво преживяване, което си имал като дете. Което между другото има огромна логика. Тоест ти искаш да правиш неща, за да доказваш нещо на себе си, променяйки, да кажем там, каквото и да, или правейки бизнес, на първо място да доказваш някакви неща на себе си. Така че това е с... това си бих си казал, че малко повече да мисля, по-обмислени действия да правя. Направил съм някакви грешки, които са били точно от прекалена превъзбуда и как да защитиш себе си на всяка цена. Това е, което бих казал аз. Сега препрочитам Дейл Карнеги "Как да влияем на хората и печелим приятели". Едно от основните там пилари на цялата книга е: не е нужно да се прав винаги. Нали, не влизай в тези излишни спорове. Остави хората да си мислят, че печелят. Там каквато и битка да водят, на каквото и да е ниво. И така нататък. Ама това, за да можеш да го направиш, трябва да знаеш собствената си... Тоест, ти вътре в себе си, в твоята глава най-вече, нали? Ти да знаеш кой си, да си знаеш твоята истинска стойност. И това става с много лична работа. Аз изключително много препоръчвам психотерапията. Тя ти дава възможност тези осъзнания да ги получиш. Кой съм аз? Какви са ми силните страни? Какви са ми дефицитите? Къде е моята лична граница? С какво мога да се съглася? С какво мога да не се съглася? Защото сега, нали, ти можеш да оставиш човека да е прав, ама, нали, ако става просто за някакви фундаментални морални ценности, нещо се случва нередно пред тебе, нали, може би е добре да отстоиш докъдето можеш, нали, да кажеш, виж, това не е окей. Нали. Разбирам те, да, за тебе може да, но това не е правилно. Понякога, нали, да замълчиш не е винаги най-добрият вариант. Това става с много психотерапия и много работа. И ще дам само една илюстрация с бутилката вода, която някои са чували, нали? Но как една бутилка с вода
В магазина струва 1 левче, отиваш в фитнеса струва 2 лева, отиваш на летището, тя струва 7, качваш се самолета и тази същата вода струва 10 лева. Водата е същата, бранда на минералната вода е същия. Какво се променя? Променя се средата. Тоест ти, ако искаш да се чувстваш добре, оценен и на правилното място, не си дърво, не си растение, трябва да се преместиш и да отидеш там, където си добре приет и се чувстваш добре. Повечето хора не знаят кои са и когато се появи някой по-така силен психически, имам такива хора, които много обичат да мачкат другите, да обяснят как ти за нищо не стават. И как ти не разбираш. Аз сега ще обясня какво трябва да направиш с живота си. Нали, такъв тип нарцистично поведение, така егоцентрици, има доста такива. Това е свързано с твоята лична стойност. Ако ти знаеш какъв човек си, не говоря за така въздухарски истории, говоря наистина да знаеш кой си, няма нужда да си прав. Колко време ти отне да стигнеш до тук? До това ниво на самоосъзнатост? Много. Но терапията 4-5 години почти доста плътно много ми помогна. Може би нямаш да го разбера никога. Но в момента аз се знам и плюсовете и минусите. И знам къде мога да бъда да отстоявам някаква граница и къде е добре да се съглася. Защото и аз получавам, нали, понякога негативен фидбек, понякога ми се казват някакви неща, които не ми харесват, обаче хората са прави. И, нали, би било тъпо да спориш с тях, да ми обясняваш как те не са прави. Прав си, мъкни, извини се, ако човека приеме извинението, добре, ако не приеме извинението, може би си прекалил. И да не се сърдим на другите. Започваш все по-много да се сърдиш на другите за някакви неща, защото всеки има право да взема някакви решения в живота си. Каквито и да са те. А това всичко идва с, не знам, както обичат хората казват, с шамари. Нали, живота ти удря шамар, втори, трети, пети. Затова казвам, че болката, трябва да има болка. Без болка не става. Трябва да има някакъв натиск отвън. И през натиска започва промяната. Нашия инстинкт обаче винаги е да бягаме от болката. Всъщност, нали, ако сега тук цитирам болката е неизбежна, но страданието е по избор. Тоест, нашето винаги инстинкт е пък да бягаме от болката. Как да причупим съзнанието на всички тия хора, които тоест, нали, от твоята гледна точка, всички тия хора, които търсят, нали, лесния път. Няма ли някакво хапче да взема и да не трябва да ходя 1 година? Нали? Бягаме винаги от болката. Всички искаме хапче, няма. Това е като, ето ти, нали, също спортуваш. Няма как. Не сега ще кажа, много добре изглеждаш. И ми изглеждам, защото има дни, когато не ми се ходи да тренирам, обаче съм там. Дисциплина? Дисциплината, ама не само дисциплината. То е да разбереш, че няма в живота, нали, да не отваряме темата за късмета и другите неща. Ти трябва да си го изработиш това нещо. Няма лесно. На никой не му е лесно. Просто когато срещнеш един човек, който вече е постигнал там нещо, там в живота си или пък има нещо материално, защото това е най-лесният измервател. Нали? Там гледаш го, кара хубава кола или пък си позволява нещо по-хубаво, по-луксозно и си кажеш, ама той има. Той има, ама ти не му знаеш отзад историята. Може да е бил безброй години да се лишава от разни неща и в момента да има. Може и да е наследил, може да е от богат семейство. Никой не знае. Не му знаем историята. Всички искам да яваме от болката. Обаче той пътя... Виж, той първо да го кажа. Това е като да си предприемач. Предприемач си вид мазохизъм. Тебе ти е неприятно на моменти, гадно ти е, мрънкаш, всички мрънкат, то и аз мрънкам. Въпросът е да има нагода да мрънкаш, нали? Да продължиш напред. Той не говорят константно да мрънкаш сам. Тоест мрънкаш, давай да видим сега тук нататък какво ще правим. Намрънкахме 1-2 дена. На третия ден трябва да почваме да оправим проблема или да му търсим решение. Ако нямам търсим решение, да продължаваме да мрънкаме, но пайда няма. На никой не... И аз понякога си търся лесния начин, обаче практиката показва, че лесните начини обикновено не са устойчиви. Краткосрочните решения не са добри. Обикновено дългосрочните, пак да се върнем на безкрайната игра, трябва да гледаш малко по-напред като резултат и ако можеш да притегляш, нали, изборите пред себе си, по-добре да вземеш този по-устойчивия.
да си градиш къщичката, нали, на пясък или на солидна основа. Като си по-млад, се бързаш, се искаш, тук сега ще го хакна, сега ще излъжа системата, сега ще го направя по моя начин, почваш да разбираш, идва един шамар, разбираш, че ти не мога да хакнеш системата, защото ти не си по-умен от други хора. Ти много преди тебе са си го мислили, че са по-умни. Според мен няма някой по-умен от, така да го обобщя, като едно, ако сложим, че целият нашия живот, който ни се случва е някакъв такъв висш разум, няма по-умен. Не може да си по-умен. Ти влизаш в едни ситуации, където ти просто по някакъв начин ти се доказва, че ти не си по-умен това цялото нещо. То ти го доказва ежедневно. Така че болката е, аз по-скоро избирам да си намаля болката, като сам предприемам действия. И аз имам болка от време на време и тя понякога даже е доста сериозна болка, за да предприема действия, но в повечето пъти се опитвам, виждам, че работата не отива добре, преди да чакам болката да стана много сериозна, да предприема нещо. И най-често предприемам това да намеря някой, който има знания по темата. Това правя аз. Не да се лутам, не да се чудя, само да дам аналог, защото в момента започна да тренирам с треньор и плащам една месечна такса, която ми е за треньора. И първата реакция беше на един мой приятел, който го няма това мислене. Ти лута си, бе. Как ще плащаш такива пари за треньор? Аз му казвам, ти не разбираш. Аз имам нуждата от това знание. В момента, тук и сега, защото аз имам фитнес с 100 метра от къщи, но аз не ходя. Защо не ходя? Защото нямам достатъчно, не знам, си намирам нещо да се оправдая пред себе си. Никой друг не ми е виновен. Никой, аз знам. И това го отлагах може би 1-2 години. И сега ходя. Обаче получавам едно знание, подобрявам начина на трениране, много неща получавам срещу тази сума, която плащам на месечна база. И това е мисленето между един човек, който е озрял до там, че той трябва да плаща за качествена услуга, защото моят фокус е на това, окей, аз имам нужда да се спестя това време, като се взема човек, който го разбира и го прави, това му е бизнеса. Моята работа е да управлявам другите си бизнес или другите си бизнес начинания и да не губя време да се лутам да търся информация. Ако не съм имал възможност да я плащам на тази услуга за фитнес треньора, добре, тогава ще трябва да се ограмотявам сам. Но ако имам, то е обмен. Ето си тези пари, аз искам част от твоето време, това е твоя бизнес, ти изкарваш пари, се чувстваш полезен, чувстваш се успешен и добре. Аз се чувствам супер, че това, че тренирам и ти ме подкрепяш през цялото време и ме ограмотяваш как да става все по-добре. И ето си, нали, типичният пример, нали, някой да не си помисли, че тук си, нали, философстваме 2 часа, говоря някакви неща, едва ли не, аз съм... Всичко нали, се случва много лесно. Напротив, случват се нещата както на всеки друг. Просто съм стигнал до този етап, който понякога не ми е много приятно да плащам за някакви неща и то така по-сериозни суми премиум. Обаче искам качество. Искам много добро знание, искам да общувам с конкретен човек, защото той ми харесва. И ще си плащам. Той няма да работи с мен, защото аз съм бил еди си кой. Не му пука. Нали? Той има сметки да плаща. Така е. Между другото, в този пример с треньора е според мен и отговорността. Някой те държи отговорен да си там в този час, този ден и това също може да помага. Добре, хората, които ще ни гледат, действайте, не бягайте от болката, търсете хора, които знаят и са по-умни от вас. Това ще ви спести много време и усилия. Още куп неща се надявам, че хората ще се вземат като изводи от този разговор, който направихме. Гален, благодаря ти много. И останаха между другото много теми, които не засегнахме, но има час-две. Добре. Благодаря ти. И аз ти благодаря. Чао на всички.